Казвам се Милан Нушев, на 30 години. Може би бях на 22-3 години, когато разбрах, че съм започнал да уредявам в областта на коронната област. Приятели ми препоръчаха Лилия Трихология. Още от първия път останах с много добро впечатление от тях и лечението започна. Първия преглед мина спокойно. Успокоиха ме, че това е нещо нормално, особено при мъжете, заради тестостерона. Прегледаха ме с трихоскоп, скалпа, видяха какво е положението на скалпа и на косата в проблемната област. Проблема с загубата на коса при мен започна с проблем от скалпа, който се нарича себорен дерматит. Първата стъпка беше да излекуваме състоянието на скалпа, за да може оттам да се надгражда. Последните година и половина, може би, имаше най-много промяна в растежа на косата ми и са ме питали приятели какво правя, за да има такъв ефект. Съответно аз съм им казвал, че посещавам Лилия Трихология. Някои дори са идвали на преглед и лечение. Научих, че здравето на косата ми зависи от ежедневна грижа и затова вече 5 години се доверявам на Лилия Трихология, на тяхното отношение към мен, етичност и професионализъм.